Здравейте, аз съм План и това ще е първи епизод от моята нова поредица Fender God PvP. И като за първи епизод съм подготвил един giveaway на ето този full set по 5 4 Unbreaking 3, една легендарка, един слаб меч, който ще го направя по-силен, 64 пържоли, 5 Gold Enable, една енчантната войца, 2 фарки, 2 стрелки, 2 спитки, 6 Instant Damage и 6 Instant Health. Запишете, трябва да се абонирате, да харесате клипа и да напишете запис, и никъде в серверното име, аз съм План и пиша запис по-лево. Ето така. Само че е вашен. Да. Знаете за какво говоря. Да, това е за giveaway. Да ви покажа сега... мога да добавя някой да даде двата лъка, но не знам кой. Да ви покажа сега и хомето. Само... да скрепя кнопките. Живея с един приятел, Crazy Chicken. Това е хомето. Това тук е стаята за помощни, за която отговарям аз. Тук са част, които са да. Опа. Това тук не е това тук не е фетната. Това зел, това не е за печката. Това тук не е за петала. Вперед тук изкарваме доста пари. Сега ще видите как сме покупали навсякъде. Навсякъде е попа. Имаш само 2-3 блока в петала, всичко друго ние сме разкупали. Това тук е една автоматична печка, не да щяхме, но нещо съм показваме. Ама не знам, що като минем пак през портала, интерпретира някакво друго нещо. Да, ето тук интерпретира. Не мога да съберем дървета. И това беше новата томбата и нашето развитие. И надявам се да ви е хареса. Записвайте се да може да спечелите. И сега имам 21 абоната. Смятам да я стегна на 30-35. Ако не себе толкова на... след какво на седмица ще я стегна. Да, нашия фактор Пешо, маха се. Добре, това беше с мен. Надявам се да ви